Алелуя. Уния, които се смиряват на Него, уния, които се покланят на Него, уния, които го почитат, уния, които издигат името Му, уния, които искат да бъдат по образа на Исус Христос. Алелуя! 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 Благоволението Му е към кротки, към смирените. Алелуя! Към сърце съкрушените. Онда кадере се, Салабакай. О, не бойте се, казва Господ. Алелуя. Алелуя. Няма да ви оставя. Алелуя. Няма да ви оставя. Елата при мене. Не бойте се, камплете се. Ако греховете ви са като море, ще станат като бяла вълна. Обре рече, ще изпела греховете. Елате с смирение покаяно сърце при мен. Обре рече. О, Салабакай. Отречете се от всичко, което е плътско, човешко, нечисто. Алелуя. И сатаничко. Кобре бебе, шекара, декея. О, аз съм свят Бог. Аз съм свят Бог. Аз съм свят. Алелуя. О, рабасенде бебе. О, алелуя. Свят си, свят си, свят си, свят си. Нека славата ти изпълни това място. Славата ти да изпълни това място. Славата ти да изпълни това място. Славата на Бога. Алелуя. О, славата на Бога! Алелуя! Виждам като облак светлина славата на Бога! Алелуя! Алелуя! Разшири, Господи! Разшири! Виждаме като лъч. Нека да бъде разширена. Много лъчи, Господи! Много лъчи! Славата ти да обхване това място! Алелуя! Алелуя! Говори, Боже, на моите брати и сестри! Алелуя! Славата ти да ни покрие като похлопак, Господи! Алелуя! Да ни защити! Алелуя! Да ни укрепи, алелуя, алелуя, да ни умъдри, алелуя, алелуя, да ни съживи, алелуя, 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 да се дарава, алелуя, велико е името ти, славе, хвалете Господа, благославите му сега за това, което в момента прави, благославите Господа, алелуя, благославите живия Бог, който е приготвил съживление за тая нация, който е приготвил благоволение за тая нация. Той вижда църквата си, той вижда децата си, той вижда бедните. Алелуя! Негови свети, как стоят денонощно в молитва, в поклонение. Алелуя! Той вижда! Алелуя! Вижда нечестивите и всеки ден земята се отърсва от тях. Всеки ден, всеки ден, всеки ден. Алелуя, алелуя, алелуя. О, слава на Тебе, Господи. О, слава на живи Бог, слава на живи Бог. Алелуя. Сега искам да ви питам пак, нали, в тази молитва, дали получихте нещо, за което се молите във връзка с дарбите на святите дух? Има ли някакво потвърждение, свръхестествено, което да се е случило? Усещате ли някакви бариери, които да ви пречат? Ти си тази цена. Какво погледнява? Бог казва, че се отпускаме, иска пробиви от нас. Иска да пробиме. Тоест, никога не дей да стоиш днес при този човек проблем. Не дей да стоиш в позицията, която си в момента. Винаги знай, че от този момент, в който се намираш, от обстоятелството, който се намираш, Бог има по-добро. И Бог иска да те заведе в това по-добро. Но ако ние мислиме за миналото си, ние ще живеем с миналото си. Апостол Павел ни светва, задното забравяй. Напред се простираме. За да постигне това превъзходно нещо. Искам Христос, кажи силно и искам Бог. Не се скрамувай да го искам. Ама като го искаш, кажи искам Бог с разбрано сърце. Искам Бог. Ама искам Бог. Просто огън върчи от тебе. Искам Бог. Знаеш ли как трябва да